Много съм горд. Много съм горд. Казимир Ернот. Впоследствие Казимир Ернот и полковник Александър Ридигер стават министър на външните работи, министър на вътрешните работи и министър-председател на България, който е много малко работа, който е много интересно. Ернот, точно така. Казимир Ернот е по принцип руски офицер от шведски произход, служил в финландския батальон. Фактически той командва заедно с генерал-майор Оскар Крибенер, той участва и с Иван Розенбом. Това са генералите, които ръководят финландския батальон. С тия 24 убити фактически, които дават в Долен Дъбник Плевенско и 100 човека след това, които са ранените и 124, които умират от болести или от някакви други работи след войната. Така че финландците дават страшно голям принос в това. Много малко хора го знаят, че двама военни министри и един министър-председател 1800 година, т.е. 2 години след като се освобождаваме, фактически са финландци.